Националният план на страната за готовност при пандемия представят в този час здравният министър и председателя на оперативния щаб. Излъчваме го на живо от Министерския съвет. На Министерският съвет приехме Националният план на Република България за готовност при пандемия. Той е изготвен в изпълнение на решение за актуализиране на Националния план на Република България за готовност за пандемия, прието на 22 октомври 2020 година от 44-то Народно събрание. При изготвянето на проекта на Националния план на Република България за готовност при пандемия са използвани ръководства, насоки на Световната здравна организация и Европейския център за превенция и контрол на заболяванията, съществуващи научни познания в областта и натрупан практически опит от страната за справяне с предходни епидемии и пандемии. Основните цели на Националния план за готовност за пандемия са ограничаване на заболеваемостта и намаляване на смъртността от пандемична инфекция, осигуряване на оптимални възможности за лечение на заболелите, поддържане на функционирането на основни за обществения живот сектори и служби, като здравеопазване, сигурност, транспорт и други, осигуряване на постоянна, достоверна и актуална информация за обществото относно хода на пандемията и предприетите мерки. Държа да подчертая, че Националният план за готовност при пандемия има общ характер предвид факта, че пандемична ситуация може да възникне от различни патогени с различен механизъм на предаване, вирулентност, възприемчивост от населението и други фактори, повлияващи епидемичния инфекциозния процес. Включва основни насоки за действие и комплексен междуведомствен подход за управление и противодействие на свързаните с масовото разпространение на дадено заразно заболяване, неблагоприятни здравни, икономически и обществени последици. С това държа да подчертая, че представеният национален план е един програмен документ, основополагащ за справянето на държавата и осъществяването на всички междуведомствени комуникации и институционални взаимодействия, необходими за реализирането на всички действия на цялата държава за справянето при определена пандемия. Този план е основата, на която се изготвят конкретните пандемични планове за справяне с конкретно заболяване. Имаме такъв национален план за справянето с грипа. В Народното събрание представих плана, който следва държавата за справяне с COVID-пандемията. Такива планове ще бъдат разработени, ако нашето общество се изправи и пред друга пандемия, като настоящият план е програмният документ, върху който ние ще стъпим. Това е за сега като информация. Повече информация, свързана с епидемичното състояние, ще получите утре или в други ден на редовният брифинг. Давам думата на доцент Кунчев да представи допълнителна информация за пандемичният план. Благодаря. Аз ще бъда кратък. Основното, което се опитваме да кажем, е, че в изпълнение на решението на Народното събрание беше разработен генеричен план, който касае всички възможни пандемии. Което значи, че ако се появи конкретен агент, независимо дали той е бактерия или вирус, отчитайки вече всички негови специфики, как се предава, колко е опасен, каква е смъртността, има ли срещу него ваксина или няма, има ли лекарства, се вземат вече конкретни мерки и се разписва план за всеки един по-отделно. Както имаме за грипа, където знаете, нашия опит е дългогодишен, имаме статистики от 30 години назад и знаем как протича една грипна епидемия, съответно пандемия. Защо е полезно да има такъв план? Защото той дава основните насоки, дава основните точки, като се започне от това наистина да първото и най-важното, как да прекъснем епидемичния процес, как да намалим броя на засегнати лица, съответно заболеваемостта и смъртността, минем през това да осигурим
във възможно най-кратък срок ваксини, така както това се случва за COVID с помощта на международни организации, в случая на Европейската комисия, минем през това да осигурим нормалното функциониране на държавата и на ключовите, така наречената инфраструктура, която има жизненно важно значение, доставките на храна, доставките на ток, на вода, на газ, дейността на важни за държавата органи, каквито са пожарната, МВР, държавното управление или така наречената бизнес континуити, тя е част от плана на всяка една държава, и стигнем вече до чисто комуникационната стратегия, защото се оказва, поне по опита на всички пандемии, с които до момента сме се сблъсквали, че ключово значение имат посланията към хората, правдивата информация на време, на която стига до тях, на какъв език я казваме, дали той разбираем за хората или стигаме до феномена, когато сме на върха на епидемията, 20-30% от населението твърдят, че няма такъв вирус и виждате какви са последствията от това нещо. Рано или късно, дай Боже, още в края на годината, но със сигурност след нова година, ние ще започнем имунизация срещу този вирус. Представете си, че ще има хора, които ще кажат, не, ние не вярваме и на тия ваксини, не, ние не искаме да се имунизираме. Тогава какъв ефект да търсим върху общественото здраве? Като има ясни правила в епидемиологията, че не имунизиращи 60-70% на населението, фактически не опазваш общественото здраве, а опазваш само този индивид, който се е имунизирал. Окей, той за себе си е предпазен. Така че това е идеята за този план. Ако не дай си Боже, скоро се срещнем и с други причинители. Вие знаете, последните 10 години световната общественост се сблъска и с ебола, и с зика вирус, и с средиземноморски коронавирус. Някои от тях бързо се му ограничиха, други взеха доста жертви. Така че няма гаранция с какво ще се сблъскаме и затова политиката на всяка една страна, пък и на общностите, каквито са Европейския съюз, е да изграждат такава генерична готовност, за да имат възможност да реагират на време при всяка една нова заплаха. Благодаря на доцент Кунчев. Във връзка с имунизацията, за която той говори, до четвъртък Министерството на здравеопазването ще разработи национален план за вакциниране срещу COVID-19. Този национален план за вакциниране срещу COVID-19 ще бъде представен на следващото заседание на Министерския съвет за утвърждаване, а днес на това заседание на Министерски съвет определихме председател на Координационният съвет за изпълнение на Националния план за координирането на ваксините и човекът, когото предложихме да оглави този Координационен съвет, е професор доктор Красимир Гигов, който е генерален директор на Българският Червен кръст и главен координатор на Експертния съвет по медицина на бедствените ситуации. Не мисля, че е необходимо на вас да представям богатата биография на професор Гигов и неговите безспорни качества като професионалист и като организатор, който би се справил успешно с целия процес по логистика, организация, определяне на целевите групи и реализирането на целия план, който българското правителство ще приеме по вакцинирането на българските граждани. Държа да подчертая отново пред вас да стигне до всички български граждани. Молбата ми е да го разпространявате, защото продължава да съществува усещането, че ваксините по някакъв начин ще бъдат наложени. Не, ваксините ще бъдат доброволни. Всеки български гражданин, който пожелае да се вакцинира, ще има тази възможност да го направи. Те ще бъдат абсолютно безплатни за всички български граждани. Ангажимент на Координационният съвет и на българското правителство е всеки един български гражданин, който пожелае да бъде вакциниран срещу COVID-19, ще получи ваксина такава, каквато пожелае. Ваксините, които ще дойдат в страната, ще бъдат в България тези, които ще пристигнат във всяка една
европейска държава. По отношение малко на логистиката, това, което държа да кажа, че до края на тази седмица ние ще оборудваме с хладилници, фризери, достатъчни, за да получим първата пратка от така наречената фризерна ваксина на Pfizer, като те ще бъдат разположени на няколко места в страната. В София ще бъдат разположени на две места. Едното е в Булбио като централен склад, другото е в Рези и София като част от централния склад и второто място ще бъде в Резиито в Бургас. Хладилниците, които ще получим, ще бъдат, които сме поръчали, ще бъдат 4 на брой и те са абсолютно достатъчни, за да гарантираме успешната логистика на първата доставка. По-нататък предстои осигуряването и на хладилници във всички останали резиите на територията на страната, а след това логистиката, която ще бъде направена и описана в Националния план за вакцинирането, ще бъде реализирана от Координационният съвет. Генерал Мутафчийски. С огромно задоволствие разбрахме името на професор Краси Гигов. Той е стар кадър на Военно-медицинска академия, бив заместник-началник на Военно-медицинска академия, с много голям опит в организацията, в здравеопазването, както във военното, така и в цивилното, не само в България и в чужбина. Все още помнят в Алжир неговото име, където той е един от основните организатори на военно-медицинската служба на Алжир, на съвременен Алжир. Бях на една такава посещение официално, където бях натоварен с задачата да изкажа специална благодарност към него лично. Той има необходимите познания, необходимия опит, необходимия размах на действие при такива мероприятия и единственото нещо, което бих искал да му кажа, е, че може да разчита безрезервно на помощта на Военно-медицинска академия с всичките и структури, както с хора, така и с експертиза, така и с логистика и в самия процес на вакцинация, съхранение включително. И ние получаваме към края на седмицата поръчаните от нас фризери. Те са три фризера от 850 литра с възможности за огромен брой съхранение на ваксини, което ще предоставим не само за войсковите поделения, но и на националната кампания за вакциниране. Така че успех на професор Гигов. Професор Балтов. Благодаря, господин министър. Уважаеми колеги, присъединявам се напълно към казаното от генерал Мутафчийски. Ние също много добре се познаваме с професор Гигов. Спешната болница Пирогов е в много тясна колаборация с Българския червен кръст и с Планинско-спасителната служба, на която той също е началник. Винаги сме работили в една добра симбиоза, познаваме се много добре. Същото потвърждавам, че и ние имаме възможност за подпомагане на логистиката за съхранение на ваксините. Имаме готовност за предоставяне ние на хладилници, които да подпомогнат този процес. Ще участваме активно и ще бъдем винаги на помощ, когато има нужда. Благодаря ви. Въпроси? Добър ден, отпик въпрос. Платанова, днес, начин този план, който вие днес сте приели и анонсирахте, е по-различен от досега съществуващите планове? Остойностени ли са мерките, които се предвиждат по този план и на каква стойност са те, грубо казано? И другия ми въпрос е свързан с антигенните тестове, които сега масово се прилагат. Има ли план, кога те официално да бъдат признавани като резултати от РЗИ, за да се види общата картина на заболеваемостта? Аз смятам, че доцент Кунчев може да отговори на двата въпроса. Да почнем с втория, по-лесния. Защо мислите, че има някаква скрита заболеваемост за това, че не са приравнени бързите антигени с PCR-тестовете? Всеки, който има положителен тест бърз,
съответно попада, в зависимост, разбира се, от клиничното му състояние, ако има нужда, влиза в болница и получава лечение и му се поставя диагнозата. Никой никъде никога не е казал, че за да се постави диагноза COVID е задължено да има само PCR изследване. Напротив, още в самото начало ние сме изпратили дефиниция на случаите, в които пише, че въобще може да нямате положителен резултат и ако клиничната картина и констелацията от всички изследвания очевидно говорят за COVID, пишете си диагноза COVID и то си влиза официално в статистиките. Така че малко не го разбирам въпроса. Ако ми посочите една държава в света, която в момента ги е приравнила, ще бъда доволен. Такава няма. Сега, по отношение на с какво е различен този план. С това, че той не е план за дадена болест. Той е план за пандемия, която може да възникне от някаква болест. Той беше поискан от Народно събрание, ние изпълнихме тази задача. Така че той от тук нататък ще служи по принцип за генерична готовност на държавата да се срещне с каквото и да било. Няма как в него да има никакви разчети, никакви финансови, нито пък конкретни задачи, защото няма как да предвидите с какво ще се срещнем. Аз съм го казвал и друг път. Очакванията на световната общност е, че все по-често ние ще се срещаме с ново възникващи или стари забравени причинители, които с промяната на климата вероятно ще се появят. Дълго време, стотици години били в замръзнали почви в Сибир най-вероятно, така че очакванията са това да се случи в следващите години и всички страни се подготвят. По отношение на остойностяването на плана, както зададохте въпроса, държа да подчертая, че към настоящия момент приблизителната сума, която е отпусната за справяне до настоящия момент с тази пандемия на територия на България, минава 2 милиарда лева. Като само сумата за служителите, които са на първа линия, които плащаме, вече достига 80 милиона на месец. Ако така продължават тенденциите, очаквам към началото на месец януари, т.е. за месец януари, ако тенденциите са такива, да надминем 100 милиона на месец само за медиците на първа линия. Така че тогава, когато говорим за пандемия и пандемичен план, ви сами разбирате, че ще се касае за състояние, което е неизвестно на науката или малко известно. Такова каквото беше и COVID-19 в тази ситуация. Тогава, когато говорим за вирусно или бактериално заболяване, най-често това са вирусни заболявания с малка степен на известност и доказателственост науката, много трудно могат да бъдат направени всякакъв вид предвиждания или пък научно обосновани твърдения, на които ние да изградим някаква финансова рамка. Във всяка една посока, както каза доцент Кунчев, този план позволява гъвкавост по отношение на разработването на конкретни планове за справяне с конкретна пандемия, каквито казах, че до момента съществуват. Единият е за COVID-19, който представихме в парламента, другият е за грипната пандемия. Моля ви сега въпрос от ПИХ, понеже става дума за ваксините. Днес Здравната комисия в парламента ще одобрява, разглежда и евентуално одобрява предложените от Министерския съвет ваксини. Можем ли да уточним техния брой разновидности и как ще се определя кой каква ваксина ще получава или това е пожелание? Аз ви предлагам и поемам ангажимент към вас, тогава когато представим националният план за вакциниране срещу COVID-19, да отговорим на всичките ви въпроси. Мисля, че това ще стане до края на тази седмица, най-вероятно в петък. Днес наистина в Здравната комисия ще разглеждаме всички документи, които сме внесли в Народното събрание, с оглед да запознаем уважаемите народни представители с всички факти, касаещи ваксините за българските граждани. Пак държа да подчертая, всеки български гражданин ще има достъп до ваксини, такъв достъп, какъвто имат всички европейски граждани в Германия, в Франция, в Италия, в Испания. Всеки български гражданин ще бъде равен на тия
хора в тия държави. Достъпът ще бъде осигурен на всички българи до същите ваксини, до които имат достъп европейските граждани. Затова правителството, заедно с държавите членки в Европейския съюз, осигуряваме от всички достъпни и разработени ваксини към настоящия момент за нашата държава в количества достатъчни всеки да направи информирано решение след подписване на информирано съгласие. Ние, разбира се, ще проведем и кампания информационна. Хората ще разберат какви са предимствата на всяка една ваксина. Когато те бъдат регистрирани в Европейската агенция по лекарствата, след това ние ще разполагаме с характеристиките на продуктите, ще видим какви са възрастовите групи, за които те са показани, че могат да бъдат приложени. Тогава ще можем да влезем в много големи детайли, които да касаят таргетните групи, с които ние ще вакцинираме. Но пак ви казвам, в детайли ще ви отговорим на всички въпроси, когато представим националния план за вакциниране, касаещи ваксините. И още един въпрос от БГНС във връзка с ваксините. Докъде стигна разработването на българската ваксина? Кога прогнозирате тя също да стане факт? Вече има за няколко, които са подали заявка за одобрение. Това е единия въпрос. Втория въпрос е каква е стойността за осигуряването на условия за фризерната ваксина? Каква инвестиция направи Министерство на здравеопазването? И третия въпрос, последен, е ще бъде ли преосмислено решението на Здравното министерство и ще бъдат ли отворени и дадени възможности за спорт? Говорим по някаква форма фитнесите да бъдат отворени, тъй като и не само фитнесите, тренировките да бъдат възстановени, особено за децата под 18 години, тъй като с това дистанционно обучение и по цял ден у дома със сигурност е много тежко и за самите деца и тяхното психическо състояние и здраве. И обмисляте ли също така да затворите и може би тези пързалки, които отвориха в страната, ледени пързалки, там ще се събират по над 100 души едновременно на сесия. Не се ли бият нещата и не спат ли едни хора в неравностойно положение? Дано записах всичко, което ме попитахте. По отношение на българската ваксина, по информацията, с която аз разполагам, знам, че тя се работи от екип в Българска академия на науките. Не мога да ви отговоря кога и как тя ще бъде готова, тъй като все още такава информация до нас няма. По отношение на инвестицията за хладилниците, в момента се подписват договорите с фирмите, които имат налични хладилници на територията на България. С доцент Кунчев работим по въпроса с осигуряването на хладилници във всички РЗИ-та в страната. Въпрос на наличности на територията на Европейския съюз и въпрос на логистика и доставка в сроковете, които на нас не трябва в зависимост от достигането на ваксината. От информацията, с която разполагаме, тъй като тя не е в нейната цялост, тъй като е логистика, пак говоря за целия Европейски съюз, дозите ваксина, които очакваме да дойдат в България, ще бъдат най-вероятно в края на тази година, с още по-голяма вероятност в началото на следващата година, но ние до края на тази седмица ще сме обезпечени с достатъчното количество хладилници, за да приемем първата доставка. Това е отговора ми на този въпрос. Нали ви казвам, че днес се подписват договорите, днес или утре, и когато се подпишат с фирмите, които могат да ги доставят, ще мога да ви кажа. По отношение на спорта и фитнесите, още когато представяхме мерките пред вас, тогава генерал Мутафчийски ви каза, че ние не затваряме всичко в страната. Затваряме само местата, където считаме, че са най-рискови
и където би могло да има струпване на много голяма група от хора. С недобро чувство забелязвам какво се случва и как се правят опити да се заобиколи заповедта на здравния министър, която да касае събиранията на хора по различни поводи. Регистрацията на заведения и така нататък, да, разполагаме с тази информация. Възприемането на събирането до 15 човека за частни поводи, като задоволяване на образователни потребности на децата и така нататък. Организирането на хотели, които да правят събирания за 8 декември, къщи за гости, частни партита и така нататък. За мен е изключително важно това, че, пак казах, ние сме дали тази рамка. Ако някой се опитва да надскочи заповедта, аз съм сигурен, че може да се измислят хиляди вратички, хиляди възможности. Както казваме, двама човека мислят повече от един или пък цялата страна. Със сигурност хората, ако се съберат да мислят, ще измислят много по-добре нещата, отколкото екип от 15-20 експерти, тъй като производителността на всеки ум е голяма и въображението на всеки човек е голямо. Много е трудно да осъществим контрол навсякъде в страната, за да проверяваме как и къде нещата се случват правилно. Отправям един апел към вас и молба. Пращайте ни сигнали там, където смятате, че имаме нарушаване на мерките. Аз с голяма част от вас през социални медии и чрез телефоните си общувам с голяма част от вас, за което ви благодаря за изпращаните сигнали. Проверяваме ги и в междуградския транспорт, и в железопътния транспорт, и на пазарите, и на базарите, и на парзалките. По отношение на спорта, мисля, че сме изключително толерантни. Ние не сме затворили целия спорт. Ние сме затворили само обектите, където експертите са преценили, че са опасни. И пак казвам, ние сме го направили за 3 седмици. 3 седмици. Не говорим за месеци, не говорим за спиране на цялата държава. По отношение на парзалките, там важи изискването за дистанцията, важи изискването за отстоянието на хората, създаването на коридори за влизане и излизане. Ако един собственик на парзалка или човек, който управлява, е добросъвестен, той ще намери начин как да направи правилните неща, за да се спазят генералните противоепидемични мерки. Затова, когато говорихме, когато ги въвеждахме, казахме, че ние не въвеждаме, ние не правим локдаун. Всички заедно можем да го направим. Това е логиката на мерките. Ако ние заедно не направим тези мерки, всеки един от нас, ако всеки един български гражданин не носи в себе си гражданското самосъзнание да направи забележка на човека, който не носи маска, или пък не носи неправилно маска, то ние няма да постигнем успех. Хубавото е, че в момента наблюдаваме някакъв тип на... Не искам да използвам термини и думи, за да не станат заглавия, но наблюдаваме някаква лека тенденция за ефект от мерките, нека така да го наречем. Все още е много рано да го кажем. Трябва да мине поне още една седмица, за да кажем какво ще се случи. Ако нещата продължават така и мерките дадат резултат, ние имаме визия, кои да са първите неща, които да започнем да отваряме. Мога да отворя леко вратата, ще започнем от детските градини и от яслите. Оттам, ако нещата дадат резултат. Искрено се надявам и вярвам на всички вас, че ще се справим заедно като... Телевизия България On Air, тъй като споменахте, че вече имате ясен план всъщност къде и как ще се съхраняват ваксините, това означава ли, че личните лекари няма да ги поставят или всъщност кой ще ги поставя ваксините на хората, какъв ще е достъпът на хората? Те ли ще ходят в резеитата
малко обяснение, ако има такава, такъв план вече, разбира се. И ако мога да допълня въпрос на колежката Канал 3, на какви условия трябва да отговаря всеки един гражданин, който има желание да си постави ваксина? В смисъл такъв трябва ли да бъде на 100% клинично здрав? Имам предвид, че примерно както е при грипните ваксини. Той трябва да, примерно, да бъде на 100%, както се казва, за да бъде поставена такава ваксина. При тези ваксини ще има ли някакви изисквания и условия, при които да бъдат поставени? Те, благодаря ви. Или още един за ваксините. Кога е реалистично наистина да започне имунизацията преди факта, че ваксината на Pfizer все още няма разрешение за употреба, както и останалите ваксини? Аз ви казах, че за ваксините ще отговоря на всичките ви въпроси, когато представим националния план за ваксиниране, но сега частично ще ви кажа това, което питате. Тогава, когато дойде ваксината, България и тя бъде разпространена в хладилната мрежа, която ние сме изградили логистично, една седмица след това ще може да започне ваксинирането. По отношение на въпроса ви, какви ще са изискванията, винаги за всяка една ваксина човек трябва да бъде здрав, именно за това те ще се поставят от лекар. По отношение на въпроса ви дали личните лекари ще участват, да, ще участват, само че тогава, когато започнем да правим масовата имунизация на всички български граждани, когато сме преминали имунизацията на таргетните групи, високорисковите групи, с които ние ще започнем. В самото начало на ваксинирането личните лекари няма да участват. Тогава ще участват лекарите в болниците и така нататък. Но, пак казах, това е част от плана, който ние ще ви представим в детайли. Благодаря ви. Добър за ден днес, от мен, извинявайте. Утре... Може един въпрос за плана. От кога се работи по националния пандемичен план цялостно? Може ли да публикувате частта от плана за COVID, която не засяга националната сигурност? И за антигенните тестове, понеже да стане ясно. Когато ние ви питаме дали антигенните тестове са официални, въпросът означава дали антигенните тестове влизат в статистиката, която всяка сутрин виждаме. 3500 или колко си новозаразени за ден. И другата част на въпроса за официалността на антигенните тестове е, че хората не се поставят под карантина с положителен антигенен тест. Не е някаква конспирация за това, че си мислим, че има нещо скрито. Яснотата за антигенните тестове изисква, че този въпрос. На последния ви въпрос. Антигенните тестове не влизат в статистиката, която се представя всяка сутрин. То е ясно като слънце от самото начало. По отношение на пандемичния план, който днес ви говорих, този пандемичен план е документ, който е програмен документ. То е основата на всички планове, които ще се правят от тук нататък за всяко едно заболяване. По отношение на плана за COVID, то е на сайта на парламента, на стенограмата на парламента. Може да си го свалите. 30 минути го представях на трибуната на Народното събрание. Достъпен е за всички вас. Там може да намерите всичко това, което е достъпно за всички български граждани. Благодаря ви, приятен ден на всички. И така, от брифинга в Министерския съвет, който видяхте на живо, стана ясно, че е приет национален план на страната за готовност при пандемия. Планът е основа, върху която ще се изгражда стратегия, така че да се ограничи заболеваемостта и смъртните случаи, не на последно място, да се подобри информираността на населението по отношение на пандемията и мерките, които се предприемат за овладяването й. До четвъртък Министерския съвет ще разработи национален план за ваксиниране на населението. Стана ясно, че за председател на координационния съвет за ваксинирането е избран професор Красимир Гигов, който е генерален директор на Българския червен кръст. Ваксините ще бъдат доброволни, това подчерта здравният министър Костадин Ангелов току-що, а до края на седмицата ще има оборудване с фризери, достатъчно, че да се складира първата доставка от ваксините, които ще пристигнат в нашата страна. Още акценти от брифинга може да откриете на нашия сайт.